Добър ден! Мъжки тениски имаш ли? Да, разбира се, там в края са ми мъжките тениски. Та, какви пари е? Тази на 25 лева, господине. Ще е приятел, да? Измислим някаква схемичка, нещо, нещо. Да я намалим те тениска. А? Не, не, няма как да те намаля. Мисля, че цената си е напълно... Да, разбрах, да, виж, аз... Да кажем, че взема някакво количество, на каква цена ще ми дойде? За какво количество става въпрос? Ми да каем... Две... Три. Ай, две. Две-три хиляди ли? Приятел, какво направите? Аз не съм някакъв склад. Две-три бройки, много ясно. За 2-3 бройки не мога да ти направя друга цена от тая. Значи ако искаш някакво намаление, ето виж сега, тук имаме една тениска, която ми е на 15 лева намалена. Ако искаш... Не. Идеално. Взимам две направо. За 20 лева. Правим ли го? Да. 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 За 40 лева ти давам две. Чакай, бе. Нали се разбрахме? 20, давам ти ми даваш 2. Не, извинявай. Ти наистина не ме разбра. 50 лева за 2. Ма чай малко, ти пазакъв се правиш с мене, бе. Как ти е тенски инструмент по 10 лева, че ми ги даваш 2 за 50? Не, не, не съм казал за 2. Едната е 50 лева. Чай, как 50 лева, приятел, тук пиш 15. Колешката е забрала да смени етикета. Точно тази е 60. Извинете, може ли да купя тази тениска? Да, разбира се, заповядайте на касата. Колко ви дължа? Тази тениска днес е на 5 лева, като получавате втора абсолютно безплатно. Наистина ли? Да, наистина. Заповядайте. Благодаря. Ето, 5 лева. Ето и трубичката. Мерси. Чао, хубав ден. Чао, хубав ден. Тениската за 120 лева. Взимаш ли? Прави ли го? Те човека на 2,50 ли са? Да, тези са на 2,50. Ще ги взема чакай. Добре. 5 лева. Нали 2,50? Да, на чорап. Те са 1. 2. Правим ли го?